Рек, сега снимаш. Снимаш. И? Сега играем. Ко? Хубаво, играем. Аре, пущай, батко. Пущам. Чай, може и аз да си направя видео, батко. Чай. Може бе, който ще прави. А ти защо на Farming Simulator 19 още имаш щит, бе? Да, знам, защото си го махнах. Не ми трябва. Чай малко. Какво ще да правя? Абе, чай се, аз правя клип, нали? Да, в момента правиш клип. А тогава защо не съм поздравил хората? What? Да влизам ли? Чакай. Хора, днеска ще играем с Веско. Който Веско... Не знам как се Който Веско? Който Веско ще го тагнем в коментарите. И днеска ще играем в Farming Simulator. Който Веско в момента говорим с него в час по физическо. Едно 30 минутно такова. Видео ще замине. За мен също. Да, сега и той ще прави видео. Да. Аре, пущай. Ще пущам. Втората, аз ще имам първа. Първата... Айде, бе. Так, ето не си направил пари. Нормалното. Ама... Да направя ново? Не. Значи ще карам старото. Чай, тото и аз си Митко съм го направил. Аз си Веско. Тъй, порто и работи. Старт. Къде стартваш? Интернационал. Интернационал. Нико. Фък, бра. Идвам, батко. Идвай, батко. Идвам, батко. Да знаеш, че имам много комбайни за обиране. И са. Малко клавиатурата ми се чува в повече, ама няма значение. Има ли някой бутон, дето с него да спирам видеото? Да. Кой? F12. Не спирай, просто казваш чао и спираш 3 мопса. Хора, да знаете, че това е първото видео на това. Това е също моето първо видео на неговото на Streamlabs, моето е на OBS. Ще видим какво ще стане. И така. Яма одобри. Чакай, аз не съм влезнал още. Аз до сега съм влезнал. Не знам, аз чакам. Сега ако ти крашне играта. Няма крашне, бе. Ще бъде. То зарежда поне, не е къде не зарежда. Като влезеш ме одобре. Хубаво. Старт. Пише ми, че си джойнал. Вече. Да. Ти си го направи автоматично, аз забравих. Направи го, да. Хора. Чай, трябва да влязам тук. Хора, не знам дали някой от вас ще иска да играе с нас. Ние му трябва да му пратим модовете. Да, верно. Хора, да знаете колко модове има. 15 гигабайта, батко. Не. Чай малко. Синишодинг. Хора, тъй като сме в час по физическо, може да си позволим да правим видео по време на него. И последния час, когато ще е в колко? Час на класа, сигурно пак ще направим още едно. Да, може. Или па мога да пуснем стрим, не знам. Ти не можеш, ти чака в 2:40 ще можеш. Утре. До вечера. Не утре, да. От 3:01 бе, как?
2:40. 2:40. Айде, идвам, батко, най-накрая зареди. Да знаеш, че съм пуснал тук две машини да работят по едно нещо време, защото... Значи бях забравил да пусна... О, фак. Сори хора. Малко. Значи бях забравил, че трябва да спусна, че имало две части на нивета. И аз... Чай, сайдвам, чай малко. Чай, че тук... Много ми лагва. Що си споделил скрин, Не знам всъщност. Чай, сега ще го спра. Тъй, дай го спра. Чай, че аз трябва да вляза поне в Teams и така да съм вътре. Хора, съжалявам, а малко ще ми гледате тук екрана. Не, да, всъщност вие го виждате. 3. Майко. Чай се спра звука. 5. Тя много скачат, бе. 6. Чакай малко. 7. Ау. 8. Чай малко. 9. Би. 10. 11. 12. Хора, съжалявам, че ми чувате тук на звуците, система. 14. Той как забило тебе? 15. Хора, я пишете в коментарите дали някой от вас играе тази игра. 17. 18. Защото някои Чай, хора че са... малко хакери ставаме. 20. Толкова много модове. Всеки може да вземе за хакер. Не, тук на друго правя. Чай малко. В. Хора, ако можехме, може би щяхме да играем с още един приятел, ама той, защото е бавен, компютъра му е толкова бавен, че не може просто да му тръгне играта. Той е изграден процесор, батко. Hopscotch. In 5. Просто е много гадно и той просто... 1. Go. Революцията му е едно отвратителна, така че... 4. 5. Просто ще си играем за момента двамата с Веско. По-нататък, ако някой заяви желание, може да играем с него. 12. 13. 14. 15. 16. Трябва да свалиш Дискорд. Чай малко идвам. Трябва да свалиш Дискорд, батко. Ще се сваля, бе. 22. Щом казваш, ще го сваля. 24. 25. 26. Слушам какво ми казва шефа. 28. Хора, аз без него нямаш да имам тази игра. Вие какво знаете? Rest time. Без кой ме? Без тебе. Хе-хе-хе. И отидете да се абонирате. Да. И за неговия канал, и за моя. Два ли някой ще гледа, бате? Всичките са достатъчни. Няма значение. Ще видим. За кефа. Мен лично ме е кеф да правя видео. Бате, защо ми лагва така, бе? Arm circled. In Сега 5. то е празен. 4. Не е празен. Ах, майка му стара. Чай малко. Go. Не, едно настройка съм включил по грешка. 2. Правилно. 3. На мен ли ми заби играта или... 6. 7. Що? Не, спокойно. Мен ми заби играта... добре, прес. 10. 11. 12. 13. 14. Майко, ти как брои? 16. Толкова ма дразни. 17. 18. Сега, тук 20. трябва да отида обаче да... 22. 23. 24. 25. Трябва да отида да... 27. 28. 29. Трябва да отида да изфърля ето им. Rest time. Трябва ли да сме спустити камерите? Ами желателно е. Не е желателно. О, бате, много съм бавен. Ако така сте с без камери в другите часове, не знам как ще изкарате срока, да ви кажа. Ще видим как ще е. Running Man. In Ние какво 5. свършваме, че... 3. 2. 1. Добре. Go. Че изпусна по-голямата камера. Да знам къде 3. ти. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Майко, защо завия той като трамвай? Че не. 13.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, А, не, този звук ще го 23, спра. 24, 25, 26, Това много 27, дразни на ушите, бате. И то е само 21, 22, 23, 20. Бате, знам защо, защото си купил прекалено много неща. Че малко. Че малко, тук си преместа Тимса на телефона. Че бате, това много ми не товара компа. Ме то заради това ли? Той. Айде. Ще намаля звука на Макс. Млъкни сега, моля те. Аз да изляза ли? От компа. Не, спока. От компа, бе. Между другото, тази нива, дето първо сяхме 25-та, е вече готова. Верно ли? Да. Ама няма да купувам още Окей. комбайни. Окей. Мале, как лагва майка му стара. Ти пуснал ли си видеото? Кво? Пуснал ли си видео за тебе си? Не, то самото такова, когато снимам видеото, затова ми не товара толкова много компа. А сега спря ли го, ко? Може и да го спра. Знаеш какво, спирам го, бате, не ме интересува. Добре, значи просто ще го сложа в коментарите, няма да го има като снимач на видео. Нема, бате, то много ми не товара компа, аз съм с максимални графики. Държи 30 FPS, батко. Айде да вземем памука, бе. Кво? Аз съм купил тук една ниво с памук. А, не съм всъщност. Ама, айде да купим памука. Нивата с памук. Че малко. Защото мен лично ма кефи памука. Бате, той нещастна работа просто. Коренани. Коренани. This what, cat. Коренани. Днес ще играем Farming Simulator, който Веско в момента говорим с него в част по физическо. Ана хафта баси гнусното качество, бате. Видео ще заминем. Ма че аз на лайф ли съм, бе? Да, Не, споко, не си. Ми това отде го виждаш това. Не, просто тук си гледам. Че тук си стрия всички видеоклипа. Всички ненужни видеоклипа. Стри. Айде. Какво е, бе, бате? Хора в мен ще печелим пари. Брат, колко ми се играе Майнкрафт с тебе? Не, също. Може ти ми лагва, ама сега ще видим. Чакай малко, аз ще спра за малко играта и ще си рестарт на компа. Сега от кого ще ми говориш? Сега ще затворя за малко. И сега. Преферли си обаждането, бе? Не, аз тук съм на Teams от телефона. Сега идвам, да знаеш. Хубаво. Аре. Хора, след малко Веско ще се върне. И аз ще върна този... не този. Този камион. Тъй като едва да го изпразвам. Така че...
Както виждате, с Веско играем тази игра. Тази ниво 25-та. Както виждате, ние сме я сяли колко? 2-3 дена. Както виждате, аз въобще не мога да завием. Така че хора, ако искате, лайкнете видеото за още видеа с Веско. Които, нали, да си правим там кефа, да ги правим тези видеа. Тия като ме лично ме кефят. Всяко едно такова видео е хубаво. Както виждате, тази ниво е доста голяма, отдясно, тъй като не знам всъщност защо. Но както виждате, в момента съм с много комбайни, много съм се затопил. Секунда, хора. Ало! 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 Чай малко. Чуваш ли ме? Да. А, окей. Чай малко. Хи-хи-хи. Майко, пак 3, 2, 1. Това нещо колко ме да... 3 to 1 на майки ти. Да не казвам, защото снимаш. А ти как е сега ми видя видеото, е? Не, аз защото нали снимах и да това. А, да. Да, сега ще влезна при тебе. Сега ще влезна при тебе. Много ти е смешно, много ти е смешно. Да, смешно ми. Стига, бе. Що е? Защото те, бе. Добре, бе. Бле. Блят. Блед, брат, блед. Господин Блед. директор е за сервер. Да знаеш, че изпразних единия такова, какво беше, как се кажеш? Трактори. Не трактор ми, това как се... Комбайна. Не Комбайн. не комбайна, това. Тракторжито. Тира. Тира. Иди слагат. Тя за малко ще заби, защото аз влизам. Да, бе, знам, бе. То винаги действа. Say I love tubes, but replace T with B. Разбра ли го? Я пак? Say I love boobs, but replace T with B. Аха, разбрах про какъв е проблема. Абе, спри ги тия от работа, бе, бате! А? Спри ги тия от работа. Каква работа, бе? Ми, бате, тука... Ма какви от работа, бе, мой човек? Изчакай. Ех, майка му, стара. Майка ти тъпа, нещастна. Виж го какво прави педараса. Кой, бе? Чай малко. Уи! Това не може да дърпа, бе, бате. Опнекс на майките путката. Без Това не може. Да. Не знаеш, че си имам.
И какво като снимаш? Нищо. Няма да те банират. Споко. Отивам. Нали го виждаш? Не. Какво искаш, бе, бабо? В час по... в физическо съм. Хора, съжалявам, развалиха ми малко клипа. Ох, боже мой. Чакай малко. Последния час въобще не ми се кара, честно ти казвам. Що? Тук ще снимаме още един клип. Да, ама... много ме е скучен. Па и тук вече е целият китайски народ, и брат ми, и майка ми, и дядо ми, и баба ми. И направо ще е голяма лобус. Това много напъва, е. Брат, ти избираш много слабички трактори, за да дърпат тия големи неща. От тия, които ти ги избира. Ламборджини трактора, който ти го избира. Не, те където дърпат с това. Как се казаха? Ами, добре, обаче там не е ремаркет, не тировете, а тракторите, дето първо сипат, да. Много слабички си ги избрал. Кой да взема? Аз от другите ми сървъри взех да вземам от тия сгъваемите. Де се сгъват. Чупещите се. Така. Сега го пълним още с 10 000 тона. Да, с 10 тона, не 10 000, 10 тона. Давай 10 тона. Ми да, 10 тона. 10 000 тона. Сега горкото трактор ще си го взел от small или middle трактори. Сега бате, това е такова. Как ще съм го взел от смол, бе? Аз нищо от смол не съм взимал. Ще видим тази работа. Аз не разбирам, що имам тук 3 комбайни. Аз не мога да разбера защо, брат, навсякъде има толкова много такова. Чай се отворя. Това е по-добре. Дойдохме си на думата. Кое, бе? Не. За трактора. Ти си тук. Окей. Ти на карта няма ли виждаш, бе? Да, виждам, ти си тук. Ми даде. Защото викаш, ей тук съм. Ей тук си, бе. Аре, двамата, искаш ли двамата? Аз го пуснах на H, ма. Ай ще го карам. Не на H. Дей на H, бе, двамата, не дей на H. Няма да е на H, споко аз го пуснах да не съм на H. Двамата е много по-готина. Напишете си на едно лище да ми лапате путката. Хора, свиря му. Нямам звуци, защото съм ги спрял, ама. Стой сега. Сега ти си отстрани. Да. Давай. Чакам. Кристина пак се оплаква нещо, май. Плаква са ми. Ба си нещастната бяла албиноска. Ти видя ли как режва? Да. Ба си тъпата албиноска, батко. Ти знаеш, като кажеш на някой албинос, той доста се засяга. Що? Защото той е бял циганин.
Вино си. Да. Така е. Аре, старши. Та нива и после другата и така. И така, до края на света. Ти тия комбайни доста ги бориш, бе, бате. Те доста бързо се чупят. Какво направим? Шанс. Както вика на... Ай, Ще строшим, ще строшим. Не се Няма да сърч. строшим. Не можахме. Сега. Така. Добре, не се строшихме. Няма и да се строшим. Ти доста си добра на тази Farming Simulator, бе. Аз повече сега играя Майнкрафт, заради тия ендърмен ферми, ама иначе само ти играе. Тебе баси те изнасилват. Не ти дава да играеш CS или някакви други игрички. Какво направя? Това е много тегаво. А тази нива не е приключена още, там има още май. А, не, тук... Майка и тъпата Не, това е. картина. Това е още, това е друга нива, чакай. Значи сега, тук тази нива май приключихме, знаеш. Да. Я мръдни този трактор, дето е пред мен. Хафта, айди. И да. Ще бъда нахален. Ана, хафта. Сега аз, този трактор е почти... не... Другото. Не трактора ми... Чай, аз Да съм... ги сипем. Тея. Тук имаме някакъв... Ти пуснал ли си радиото? Не. Окей. Аз Аз съм си го пуснал така. Аз съм си без звук, така че... Той часа няма да приключва. Колко свършва? И 30 май. Тоест, ние свършихме. Значи... Какво ще правим сега? Да го довършим ли? Още малко. Да, я знам. Ние сме голямо сега. Ние сме голямо. Значи имаме 20, ама топа 50 минути клип, кой ще гледа, бе? Доста хора. Знам, ама... То стана да мен, бате, ако нямаше таймлапса, по колко мислиш, че ще ги прави? Мама ти... успокой се. Успокой се. Чакай малко. Не са идвам. Само искам да пробвам нещо. MSI Afterburner. То 11-та ниво е наша ли, бе? Ти си купил всяка нива на света, брат. Не съм я купил! Така Дали? си бяха. Ага. Да. Ти купуваш абсолютно всичко, аз нищо не съм купувал. Само трактори и комбайни съм купувал. Да, ама ниви не съм купувал. Не си купувал, защото ти си го пуснал на фарм нещо си. Хора, аз мисля да приключваме до тук, защото то... То стана дълъг клип. Добре. Аре, чао, поздрави от нас.
И честите много години. Хора, за много години и чао.